God! Стигнем ли 10 000, 30 дни плътно с перука. Излъжа ли и не го ли направя, си деактивирам акаунта. Защо държиш още тая? Кажи ми, защо държиш още Как ще падне Ива? Стикс, бе, бе. Защо ме завличаш? Газа ми се видя. Май спечелих. Абе, това не трябва ли да го чупи главата на семейството? Главата на семейството съм аз. И аз си седи на газа. Emotional damage! Не бе, сега ще гледаме бокс, бе, брат, ама сега в момента гледаме някаква с цици, бе. Чата на Зенката, поздрав. Господи! Отвратително е това! Не, бате! Не! Бати гадния, бате! Не! Така ще хова в Зенката. Не, няма шанс! Чубака. Отпоканвам те! Отпоканвам те! На законна мама да е съм. 3:28 a.m. Браво, бе! Так. Браво, бе! Браво, бе, Филис! A few minutes later. Аре бе, маняк. Виж, това е аналната ти хълка. Оле, тук съм те бутнал, да знаеш. Държат. Не, аз те ще бутна. Добре, защо ме бутаме, брат? Ами нямаш ли как да си кръка не, по друг начин. Вар? Вар, да, пуснете Вар да видите как той се завира в мен. Той ми има го на клип. Колко за Тия са на 10 между другото топ.